Днеска ще пускам някакъв клип с баба Грани. Тук съм се приготвил, вече имам микрофон, няма да звучи чик-чик-чик. Няма и да се звучи. Сега трябва да пускам. Сега ще видите. Много е интересно вече, защото имам си микрофон. Сега закачи, но не мога да гледам. Трябва ми още един човек и мога да правя пушки. От 2-3. Дали ще стане? Не ми дава баба Грани, не ми дава баба Грани. Баба Гранушка се усети. 2025 година, която сме ние сега. Няма да чакаме хората, направо ще тръгвам. Ако имате още един човек, може да правите 2 пушки. 3 колкото се искате. Но сам да искате. Ама трябва един път и другия да фаща пушката, и другия да фаща пушката. Иначе то не става. Не знам, само една част ще има този клип. Само една. Не знам, само една топа че. Този път само една ще е. Няма да пиша час 1, час 2. Чакай да се отмъкнем от тук. Да отваряме навсякъде да поглеждаме. Тук да видим дали ще има пушка. Стрелички дали ще има. Да видим. Нищо не се знае. Този път имам микрофон, не знам дали ще се чува чик-чик-чик, не знам. Пушлето. Една част от пушлето готово. Ако сте забравили къде е мечето, сега пак ще ви покажа. Само да туря за пушката. Много са интересни. И съборил. Край. Идва баба Грани. Чакай да видим. Няма нищо. Няма нищо. Пък трябва да има, Дали ще дойде баба Гранушка? Нищо не се знае. Мой пък и да дойде. Мой пък и да е дошла. Дойде, мале, хора. Не знам кой ще прави. Те вече му усети къде се крие. Ама пана нещо. Край. Чакам да се махне. От тук край. Маха се. Край. Маха се. Край. Айде, махни се от тук, не те искат хората се. Пишете долу в коментарите дали искате баба Гранушка да качвам. Ето сега ще ви покажа къде беше мечето. Някой ако си спомня да пише долу в коментарите. Аз си спомням маймунско АБВ и ще го последвам. А който не го направи това, няма да го последвам. Ето къде е меченицето. Това злобно меченице, което го взимаме. И баба Гранушка пристига. Тук ни очаква, но и ни убива. Но няма да станете. Това не е първи ден, който не е забелязал. Не знам, мога да качвам вече често видеа. Хубаво да качвам видеа, ама не мога. Всеки път съм на работа, не мога. Не е, че на работа да работя истинско. Пак му уби, пак. Убима. Край. Убима. Не мога да правя нищо от тази баба Гранушка. Ма нищичко. Нищо не мога да правя. Във ваканция сме всичките. Който знае да лайкне този клип. Този клип, ако събере 20 харесвания, ще пускам много по-често клипчета. Баба Гранушка да не ме убие. Чакай се да видим. Сега ние ще го убивам. Сега ние го убиваме. Край с нея. Край, свърши филма. Тук вече свърши. Баба Гранушка ще го изчезнем от тук. Ще ни изчезне от живота за винаги. Няма да е за винаги сега. Чакай се да видим. Дали е тук?
Ако знаете един хак, сега ще ви покажа един хак. Много е як, не знам дали го знаете, но ако за всеки случай дойде, сега зарда. 5 минути минаха много бързо. Мале. Елама. 120 секунди, мами. Не знам къде има патрони, хора. Само тук гледам патрони. Няма да ни свърши работа тия патрони. Ето сега отиваме тук. Не знам, който го знае да хареса този клип, да пише аз го знам. Ма трябва ни първо този ключ. Иначе не става работа. Като го отворя... мисля, че го знаете този хак. Мисля, че го знаете ви. Не съм ви го показвал, но да не качвам само аз за Баба Грани. Всички качват. Нали, хора? Всички качват. Да не съм единствения, аз да съм единствения. Охо. Това за паякът. То не ни трябва на мене. Не, капане. Има нов хак. Ето, задържате ония бутон и се отмъвквате оттам. Някой да... трябва да идем до паяка, до моя приятел ще идем. Моето приятел ще идем. Не знам. Може да идем до него, да. Да идем да го видим какво прави. Дали ще не си пи кафенци. Това е голяма работа. Трябва да не си пи кафе, иначе не може. Не може. Хора, ще го правя това видео късичко. Даже няма да е късо. 10-12 минути ще има. Но не ви обещавам каквото ще свърша, да го свършвам, да го направя.